Здравейте, мили приятели, аз съм ЛСДК, а това е City Skylines, съботното издание. Всяка събота ще се забавляваме с City Skylines, всяка неделя с... Всяка неделя с какво се занимаваме? Банишет, да. Как така забравям? 24% и се изпразва. Как сме с инсинерейторите е въпроса. Лекичко, за да сме назад. Много лекичко сме назад, но не мисля, че има някакъв сериозен проблем с това. Тук решихме да застрояваме. Хубаво да застрояваме. Така, обаче се сетих, че има нещо друго. Може да наименуваме сградите. Тази сграда ще се казва... Да много изписвам правилно. Вие ще кажете дали го изписвам правилно. И имаме сграда Reaper Corp. Добре, може да наименуваме и тези. Ето така. Силно се надявам да е така. Ето, имаме две наименувани сгради на абонати, сабскрайбъри. Така, пускаме времето и продължаваме напред. Имаме огромна нужда от комерциална зона, но тя тук е маркирана, сигурен съм. Да, маркирах я. И тук ще почнем да строят. В момента имаме супер много неща, които сме маркирали, и хората постепенно ще се нанасят. Трафика. И ще се оправи трафика там, на онова място, където имаше проблем. Ето тук леко почва да се засилва. Да, тук се поправи трафик, след като направихме това нововъдение. Ето това нововъдение. Тук стана брутален обаче. Какви са тези светофари? Брутални. Така, нека да махнем този светофар. Махаме този светофар и правим знаци. Така, път с предимство, път с предимство, път без предимство. Така. Не, по-скоро трябва да е обратното. И така. Ето така ми харесва. Добре. Я видим какво става. Ще отнеме известно време да се поправи трафика тука. Търсим следващото място, където имаше проблем. Ето тук има сериозен проблем. Но тук има ли светофар е въпрос. Има светофар. Нека да махна и този светофар. Така. И слагаме знаци. Вижте хората как веднага тръгнаха. И слагаме тук такъв знак. Добре. Би трябвало да се източи и това място. Тук пак има светофар. Така няма да се разберем. Слагаме и тук знаци. Така, така и така. Следващия светофар къде е? Ето го. Чуваме прасенца. Брухкът! Брухкът, милите прасенца. Искат да станат наденички много скоро. Сигурен съм, че има такива желания. Тук какво да направя? Този светофар мога ли да го махна и да видя как се движат колите. Откъде имам по-голям трафик? От тук мисля, че имам по-голям трафик. Тук какво има? Тук няма светофар. Всички чакат. Дали? Мисля, че ето тези са с предимство. Тези не са чак толкова с предимство, които влизат в града. Нали така? Аз не мога да го... не, то няма светофар. Сега има светофар. Така... Така, добре, обърнали сме пътищата. Така, ето така мисля, че е по-добрия вариант. Добре, нека да видим тук как е. Ето така е добре, а тук? По-скоро тук ще е така, а тук ще е така. Махай се, пиле. Пиле е шарено. Какво се случи? Добре, остана тук. Тук това не мога да го оправя. И тази спирка... ето ги рейсовете! Леле, колко много народ! Мога ли да маркирам спирката? Не мога да маркирам спирката. Три рейса един след друг и не се източи народа. Тук имаше друга спирка, където беше много натоварена, но се махна. Добре. Това гробище ли е? Гробище с църква. О, гърба ми. Нещо почна да се схваща. Близо 2 часа вече седя в това положение.
между епизодите, правя някакви неща, луда се раздвижа, гледам през прозорец, защото трябва да се отпочива. Така, тук имаме много сериозен трафик. Какво става? Нещо гори. Нещо гори. Я да видим какво стана. Мисля, че го поуправих вече малко. Поне от малко. Не съм го оправил много. Така, нека да погледнем тук какви бяха знаците. Правим така. И правим така. Да видим дали така ще помогне. Би трябвало. Сега пък тук ще се задръсти, нали? Може би със светофар е по-добре. Ще отнеме време, за да разберем дали се оправил. Ще отнеме време. Като видях перките, я да видим тока. Добре. Добре сме с тока. 14 000 жителя. 14 000 жителя. 2021 година. Коя година почва играта? Още си нямам и на идея. Имаме малък проблем с буклука. Имаме лек проблем с... какво е това? Какво ви липсва? Недостатъчно образовани работници. Това е странно. Тебе мога ли да те махна някакси? Махай се. Каква е разликата? Нямам си на идея каква е разликата. Ще си намеря тоя мод и ще го премахна тоя пилец. Гаден, много ме дразни. Добре, тук всичко е на 6. Има още малко да застрояват, но всичко е на 6 според мен. Така. Тук не ми харесва цялата тази история. Как гори. Дано не се за... Помощ! Горя! Грух! Стана на единичка. Ето ги пожарните. Тук какво гори? Као. Смеещи се крави. Добре. Те не грухтят смеещи се крави, но щом казвате. Загасиха пожарникарчетата. Браво, браво на момчета. Получавате повишение този месец на заплатите, защото спасихте. Смеещите се крави! Така. Какво искам да направя? Нямам си на идея какво искам да направя. Имаме супер ново място за развитие. Накупих толкова много неща. Продължават да горят някакви сгради, но нормално. Голям град, 14 000 души. Тук 15. Тук тези цифри не са точно както отговарят в реалността. Най-вероятно са с още една нуличка отзад, сигурно. Много парче земя мога да си купя, но ще пропусна. За момента имам толкова много земя, че не мога да я застроя. Чакам нещо да се случи. Но нищо не се случва. Така че, още малко такава зона трябва да застроим. Крематориума. Да, знаем за крематориума. Вече го видяхме крематориума. Мерси за което. Много мило от твоя страна да ни споделиш тази ценна информация. Но, така, тук маркираме. Ще маркираме и тази зона явно. Тук ще вземем малкото... Оп. Готов. Сложим пак голямото и ще чакаме да поникнат нови сгради. Като гъбки никнат. Я да видим кое ниво си ти. Първо ниво, имаш нужда от две свободни места. Защо не се нанасят хора да работят? Имаме още нужда от индустрия. И мисля, че е време да се насочим към тежката промишленост тук, където има петрол. Или да правим нещо друго. Автобус. Мисля, че е време да сложим ето тази сграда. Автобусната станция. Или тъй наречената... Тук защо имам тази жълта линия? Не мога да си обясня тази жълта линия за какво служи. Мога да слагам кораби. Още ми е рано за кораби. Не мога да слагам кораби. Иначе много хубаво ще стане тук да сложа едно такова депо за кораби. Пристанище се нарича, бе, Топалов. Пристанище се нарича депо за кораби. Ти в кой век живееш? Тук дали да не го сложа? И ще направя... Да, мисля, че тук е доста добре. Ето така, добре. Взимаме спирките и почваме. От тебе тръгваме в тази посока явно. Тръгваш ти. Защо не мога? Мога назад. Което не ми върши работа. Добре, ще сложим първото тука.
ще почне така. Ще направим една пълна обиколка с този автобус. Този автобус ще направи една пълна обиколка. Ето така. Малко ги слагам едно към гьотеля, ама така съм си аз. Не изпипвам детайлите. Поне тук, да не е. На работа съм перфектен. На работа съм перфектен. Ти ще направиш кръгчето тук. Налага ми се на работа да съм перфектен, иначе хората няма да ми се обаждат за работа повече. Аз като един вълнонаемник, както се казва на чист български език, или още по-българската дума фриленсър, имам нужда от това хората да ме търсят за работа. Така, тук няма кой знае какво още, но в един момент... Така, завършихме ли линията? Нищо, че завършихме. А той иска вода, иска и ток. Много ясно. Или хората трябва да пият вода някъде. Така, 440. Гоним отново. Така. Добре. Ей, за малко не му достигна. Ще направим още едно 440. Айде. Още малко. Ето така. Ще стана така потъгъл, много е грозно. Но да кажем, че се ядва. Няма видим сток как е. Мисля, че един парк ще оправи много нещата. Обаче за един парк трябва да сложа път. Ще сложа един път ето тук. Между епизодите преглеждах... Ето така ще го направим пътя. Единия. И преглеждах какви... Такова мога да сложа. Какви... разклонения магистрални. Така. Ще сложим паркче тук. Сложим... Хай да не е толкова скъпо, а? Ето тук. И да видим електроенергията. Стигна ли? Стигна. Перфектно. Имаме и ток, и вода вече към автобусната станция. Така, нека да направим нови автобусни линии. Да речем... нищичко не виждам така. Ти ще тръгнеш, да речем, ето така. Така. И не можеш да влезеш тук. Това е странно. Ако сложа тук, пък тук няма да можеш да влезеш. Добре, ще сложим тук. Така. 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 Добре, много хубаво. Много хубаво, айде де. Много хубаво, не е на хубаво. Така. Така. И ти направо влизаш тук. А. Хората са доволни, щастливи, имат си автобусче вече. Честито да ви е, да си го ползвате със здраве автобусчето. Сега другата може да я почнем ето тук, през едно. Така. И ти направо ще влизаш тук. Ето така. Малко ще се кръстосват, но такава е идеята. Така ми е идеята. Гениалната ми идея. Така. Добре, ти направо тук ще идваш явно. Къси линийки, които ще поемат много хора. Надявам се. Следващата. А, ти защо не влезна тук? Добре, затворихме и тази линия. Следващата ще почне така. Охо! Честито! Честито на печелившите! Това е много скъпо начинание, което ще започнем след малко, но ще имаме неограничено количество ток много скоро. Не е неограничено, бързо ще го изкачим и него. Но за дълго време ще ни стигне. Така. Така. И така. Тука. И веднага се чуват тези познати пинг-пинг-пинг-пинг, много са приятни. Обожавам ги. Може би, може да направим една линия, която да минава цялата от тук. Значи тръгва от тук, завърта, така, стига до тук и пак завърта. Това е добра идея. Това е много добра идея, бих казал. Тогава правим така. И по този начин ще обединим абсолютно всички автобуси в един. Ще може хората да се качват и на тази линия директно и да ходят където искат вече. Добре, има сърдити.
Има сърдити, затова няма да го махам. Щом ги удовлетворява, ще го направим по този начин. Застъпваш тука, застъпваш тука. А, така, така, така. Уу, перфектно, перфектно. Автобусни линейки. Така, ти идваш тука, после, минаваш тука. Та ще е дълга линия. Така, идваш после тука. Следващото е тука. Така и така. Чудесно! И сега тези хора трябва да стигат и до работа, нали така? Тръгваме. Как ще тръгнем? Как ще тръгнем? Тръгваме от тук. Така. Опа, грешка. Спокойно е, сега ви пускам линията. Не се притеснявайте. Много краткотрайно забавяне на нещата. Така и после къде ще дойдеш? Тук долу. Та ще е голяма автобусна линия, което малко ме притеснява. Малко. Така, ще спреш тук и ще дойдеш тук. А, не, не може. Трябва директно тук. Добре, щом така искаш, така да е. Така, хората идват, пазаруват тук. Опа, не там. Тук. Пазаруват и заминават. Ти ще завиеш насам обаче. Така, ще дойдеш тук. Тук ще имаме още една спирка. Тук имаме нужда от спирки. Няколко. Така и тук по средата една. Супер. Много добре го измислих. Много добре го измислих. Така и направо идваш тук да затворим веригата. Чудесно, чудесно, чудесно бих казал. Така, нека да свържим цялата тази история с тези линии, а? По някакъв начин. Нямам си на идея как ще стане. Така, тръгваш от тук. Така. На моста не може да имаме спирка, това е абсолютно нормално. Стигаш тук. Идваш тук. Тук. Така. Така. Уе, щастие, щастие кипи тук. Навред. Идваш тук. Идваш тук. Идваш тук. И продължаваш нагоре. Така. По същите спирки, за да се върнем на стария път. Хората ще са доволни. Аз съм сигурен. Така и идваш тук. Къде почна тази линия? Нямам си на идея. Така, добре. Затворихме ли? Затворихме ли? 1122 човека на седмица. Уу, сериозен трафик. Много сериозен трафик. Ден и нощ. Мога да ги направя само ден. Мога да ги направя само нощ. Всеки има някакъв определен брой спирки и въобще си нямаме... според спирките, според броя спирки, явно има и брой превозни средства. Може и да е според броя пасажери. Защото тук, да, според броя пасажери, защото имаме тук 25, които имат 25 спирки, които имат 4 превозни средства и качват 85 пасажера. Обаче тук имаме спирка, имаме 24 спирки с 5 вече превозни средства. Тук 24 с 4, тук 24 с 5 и имаме 150 пасажера. Охо, добре, добре, добре. Много добре са го измислили хората. Явно има мисъл в главите има. Не е нещо като българската история. Дай тук ще съборим нещо, за да направим там друго нещо. Така не стават нещата, бе, хора. Не стават така нещата. Тук може да сложим едно парче, а? Нали може да сложим едно парче? Чудесно ще стои едно парче, ще сложим тази плаза. И вижте как хората полудяват от кеф. Полудяват от кеф, каквато е идеята. Така, и тук ще сложим още една плаза. Ай така по ъглите, вижте какво хубаво става по ъглите. Цената на земята се вдига, съответно скачат и данъците, което е много хубаво. Много, много хубаво. Тук те хора се чувстват малко изолирани от такъв вид щастие, затова ще се погрижим и за тях. Ето тук ще сложим също. 12 000! Леле, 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 гледайте какво става! Аз не мога смогна. Тока, тока. Я да видим тебе къде ще те разположим.
тебе, къде искаме да те разположим. Мисля, че тук е едно много сгодно местенце. 80 000. Добре. Green Energy is the best. Хората се радват. Само, че това... Не покачи толкова много нещата, колкото си мислих. Има доста сериозна поддръжка. До 160 мегаватта. Добре. Може би е време да ползваме и... А, защо нямаш ток? Защо няма ток? Пауза. Нещо съборих. Защо няма ток, бе? Трябва да има ток. Аха, ето какво съм съборил. Тоест, нищо не съм съборил, да? Просто това не стига до тук. Стигна ли? Не. Абе, и калпав ли се, бе? Глед как го сложи, бе. Те първият човек го сложи, добре. Става някакво леко забавяне. Мисля, че имам някакъв тъпулак цялата история. И сега какво става? И ще оправихме проблема с тока. Нали? Да. Да. Добре. Супер. Вече хората са доволни, щастливи. Пускат лампите да светят и всичко е на 6. Нека да видим нов инсинератор трябва да сложим тука. Чудно. Чудно, Топалов. Чудно. Виж какво хубаво задръстване спретна. Защо се получи това задръстване е въпрос, който ме турмози. Гледаме на тука пътната обстановка и гледаме за какво става въпрос. Това стана супер натоварен маршрут. Тук има някаква спирка, която седи в нищото. Най-вероятно някаква грешка е станала отново. Сигурно има някаква линия, която не съм я завършил. Така ли е? Нямам си на идея. Айде. Не се мести. Странно. Някъде ми изписа complete line. Create new line. Добре. Да кажем, че случват се такива грешки. Нека видим как е проблема с това. Почват да се пълнат, обаче инсинераторите не могат да смогнат. Затова ще сложим един инсинератор ето тук. Той произвежда ток. Не. И няма нужда от ток. Или вода. Въпросът е, че по някакъв начин трябва да го свържим. Има 27 камиона, които ще тръгнат. Защо не оперираш? Ау, няма вода. Имал нужда от вода. Пичавят. Ето така. Вече ти имаш вода. Оп, готов. Сега ще почне да произвежда и енергия на всичкото отгоре. Остави другото, освен че ще събира бокуците, ще произвежда и енергия, което е чуден бонус. Чуден бонус. Чуя се дали до него да не сложа и едно поле за събиране на бокуците. Това не ми харесва. Това искам, много искам да го оправя. Как ще стане? Пауза. Булдозера викаме на помощ и почваме. Така, събаряме и тебе. Колите седят във въздуха малко, но не мисля, че е такъв сериозен проблем. Извинявайте. Тук остана ли отдолу? Не, не е останало. Връщаме си булдозера и взимаме пътищата. Ако това е във въздуха, аз мога да прекарам една лека магистрала отдолу, нали така? Ето така. А, не ти, бе, ти. Така. И така. И съответно имаме после
Мога ли двете една на друга да ги прекарам? Мога, бе. Виж какво хубаво става. Така, добре. Тука те са една до друга, ама не ми харесат толкова една до друга да са. Така. Тук може ли да ги обърна? Добре. С другото копче. Връщаме се тука. Ако ги свържа двете, не мога. Що не мога? Ще взема този път, който ще идва ето тука. Ето така. С една... трябва да е с лека дъгичка. Няма как да стане без дъгичка. Ето така. И тук с лека дъгичка от другата страна. Оу, фак. Оп. Чудесно. Да кажем, че така става. Тук надолу въобще не ме вълнува за сега, тъй като още не сме стигнали натам да ходим. Искаме тези коли. Значи, това коя посока е? Къде пише посоките? Това отива в тази посока, а това връща в тази посока, нали? Добре, ще вземем този път отново и ще направим така. Не, не може да направим така. Тук искам да ги свържа. Ще вземем тогава тази пътечка. Тук никой няма да идва. То това е ясно, че никой няма да идва насам. Така. Имаме завършен път. Така, този път отива нататък, този се връща насам. Тези, които идват насам, качват се. Още сега мога да ви кажа, трябва по-далече да се захване, за да има място тук хората да си вървят, да се нарежат колони да си вървят. Няма да вървят хора тук. Page down. И ти влизаш тук вътре. Добре. Същото ще направим обаче от тази страна. Той ще излиза. Така. И ще отива тук горе. Така. Сега ще направим обратното. Идват от тука. Само че се обърна от тази страна. Идват от тука. Грешният път. Не. Така, page down. И мисля тук да ги вкарам. Добре. А тук ще правя точно обратното. Честно да ви кажа, това няма да издържи много. Поне аз така си мисля. Няма да издържи някакъв сериозен трафик. Супер криво и грозно стана. Нека видим какво става. Оп, вижте колите как почва да се пренареждат. Оп, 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 всеки отива където му е мястото. И всичко е готово, бе. Лесно и елементарно. И тук стана трафика, сериозно. Пак. Тук мога ли да махна светофара и да видя какво ще стане? Мога, разбира се. Махаме светофара. И гледаме какво става. Всички тръгват един през друг. Оп, катастрофи станаха. Стават задръстване. Вижте как се бута да се носа на кръстовището на патриарха. Някой от кръстовището на патриарха. Оп, прегази моториста. Още някой ще го прегази ли? Оп, зависи моториста, избяга. Добре, браво моторист, че спаси се. Малко странно се разминават. И отново стана трафик. Така. Пускаме този път за влизане в града да е път свободен и тук ще има такъв знак. Я да видим какво става в случая. Пътя е свободен, ли? Аха, тук имаме задръстване. Добре, нека да махнем този светофар. Така.
И пускаме пътищата така, така. И тези, не знам, така ми ще са добре. Следващия светофар. Тук нямаме светофари вече. Тук трафика се оправя, сериозно се оправя. Справихме се с следващия проблем. Не сме се справили, де? Но сме на път да се справим. Мисля, че е време за метро. Време за метро, мили приятели. Но това ще се случи в следващия епизод, разбира се, на City Skylines, само в събота. Мили приятели, ако ви харесва, вдигате палче, коментирате Facebook, YouTube, Twitter. Мир и любов и ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.